правим всъщност? Ние правим едни салони, това е най-широката форма, нали, ако става въпрос за форма на... Да, Оги, заповядайте. Практически правим една форма на салони, с която събираме художници, скулптори, поети, писатели, артисти, музиканти, ще имам и оперни изпълнители, надявам се, в следващите салони, които да комуникират помежду си, да говорят помежду си. И знаете ли какво се получава? Проблема, който всички имаме, е проблема общото на липсата на комуникация между хората на изкуството от една страна. И главното, което акцентираме в много срещи, това е как да превърнем съвременните изкуства в инвестиция. И това, което виждате тук в тази зала днес, ще видите как Гранд Хотел Поморие е превърнал в инвестиция част от изкуствата, защото ние имаме изключително много срещи с поети, т.е. имаме стихотворения, които са написани в нашия хотел, имаме много проза. Когато става въпрос за поети, представете си това четене на стихотворения в 2 часа през нощта край соления басейн по Вели Галати. Тези, които са присъствали и знаят, места няма. Хората не разбират български език, не разбират поезията, но това е все едно слушате Фадо. Чувате, че става въпрос за нещо интересно. Това, което искаме да покажем на нашите колеги в туризма, на хотелиерите в Плевен, на хотелиерите в страната, това е, че те могат да инвестират в изкуство. В картини, в скулптури, в поезия, в проза, в артисти. Нашата колекция още съдържа видеоарт. Имаме една от най-богатите банки на видеоарт. Инсталации, перформанси, срещи с млади архитекти. Съвременните изкуства са комуникативни. И това, което доказваме, че именно с инструментариума на така наречения постмодерен културен туризъм, т.е. не концептуалния културен туризъм, с който сме свикнали екскурзовод и групата мълчи, екскурзовода говори, а тази комуникативност, която създаваме, включително срещи, които ще имате тази вечер между вас като приятели от Плевен и художниците, които са от Бургас и от други части на България и света. Така че даваме ви просто един лек пример, една идея, как изкуството може да се превърне в нещо изключително полезно и за бизнеса, чието представители сме ние, и художествено-творческата интелигенция. Тук няма да правя реклама на Гранд Хотел Поморие. Който иска може да влезе и да види в интернет сайта какво е Гранд Хотел Поморие. Ние сме номер 1 по отношение на Balneum Spa и Wellness. Ние сме най-добрият хотел, който е Medical Spa хотел. При нас в 2013 година се проведе Европейския конгрес за Balneum Spa и Wellness. Бяха най-големите специалисти от Европа и света, които са в Balneum Spa и Wellness. Там ние знаем какво правим и ние сме направили нещата. Това, което не бяхме направили, това е изкуствата. И днес с първото гостуване на Плевен, за което много благодаря на община Плевен, на художествения център в Плевен, благодаря лично за това, че сте тук. Благодаря и на вас, че уважихте тази изложба и отново добре дошли в Поморие.